Здравейте на всички! Отново се включвам от болницата. Днеска излязоха резултатите от ядрено-магнитния резонанс, който направихме вчера. Оказва се, че в цялата коремна кухина, из целия корем, навсякъде всичко е пълно с течност. И оттам имам такива силни болки и не мога да се храня, защото е чак горе до корема и притиска, не мога да пия и течности. Преди малко ходихме, ма закараха да ми направят дренаж, да ми сложат, който струва 1500 евро. И сега вече ще източваме водата, тази течност, този ацид, и се предполага, че болките ще изчезнат. Това е хубавата част. Лошата част е, че не можем да спрем инфекцията. Това е най-лошата част. Все още я има и все още е по-силна от нас. Докъде и до кога ще я докараме, все още не знам. Продължаваме да се борим с докторите. Аз, разбира се, няма да се дам. Нямам право да се предавам, колкото и да е трудно, и най-вече заради всички вас, които ми помагате, и заради семейството, защото аз трябва да се прибера от дома. Жив, естествено. Благодаря ви, че ми помагате, бъдете здрави и се обичайте.